Здравейте, аз съм Андрей от Сдружение Бъдещето сега и аз съм главният човек, който се занимава с платформи, мултимедия и такива артистични неща в самото сдружение. Също, това е Фокси. Платформа за публикуване принципно се избира спрямо аудиторията. Ако искаш да намериш младежи, очевидно ще поснеш в TikTok. Instagram и Facebook са горе-долу смесено. Там ще намериш и младежи, но не чак толкова, защото вече кой използва Facebook. Instagram определено доста повече младежи ще намериш там. И LinkedIn, очевидно, няма да намериш 12 годишни, няма да намериш хора, които все още нямат работа там. Така че LinkedIn е за по-възрастна аудитория, да го кажем така. Процесът на публикуване в TFN зависи от няколко човека. Човека, който се занимава с проекта, за който ние реално ще направим пост. Той ми дава информация на мен. И може би текст за поста и снимки. Аз правя самия пост и го слагам да се скеджулне за няколко дни след това. Естествено, предварително си избирам кои социалки реално трябва да се постне, кои са адекватните социалки, в които трябва да го видят хората. В зависимост от социалката, Мета, примерно, управлява Facebook и Instagram, така че може просто от самата Мета платформа да избереш да се постнат и да се скеджулнат двата поста. И да, общо много праволинейно от там нататък. Някой трик, който научих наскоро. Може би не е чак толкова наскоро и не бих казал, че е трик, но си повторих някои неща, които съм забравил за избиране на платформи за публикуване и за избор на време, в което да публикуваш. Почти всяка платформа има къде да видиш в колко часа аудиторията ти е най-активна. Така че ако искаш най-много engagement, си влез в профила, нали? И намери опцията, в която пише, нали, в коя времева зона и в кой ден реално имаш най-много аудитория, която гледа постовете ти. Това е важно. Също така в Мета може да се види в каква възрастова група са хората, които гледат твоите постове, което е доста голяма помощ. И още един трик, който не е баш трик, бих казал, използвайте CapCut. Боже мой, тази програма просто улесни абсолютно изцяло видео едитинга. Има толкова префарцунени програми, които използвах преди и сега просто откакто ползвам CapCut, всичко е толкова по-бързо. Освен CapCut, определено Canva за правене на картинки за социалките, защото тази програма също е много лесна за ползване. И това беше от мен и Фокси за публикуване в социалки.